Добро утро от Министерския съвет. Гледате ни на живо по BTV, слушате ни по BTV радио. Може да ни гледате и онлайн на btvnovinite.bg. Казвам добро утро на министър-председателя Бойко Борисов. Добро утро. Добър ден. Добър ден за вас. Колко станахте тази сутрин? 6. 6 часа. Малко по-късно от мен. Обичайно в толкова ли ставате? Максимум 6:30. Добре. Рано сутрин обаче няма протести. Как се чувствате, когато под прозорците ви от седмици наред чувате само единствено оставка? Ей, не е приятно. В никакъв случай. Още повече, когато особено с темата и майките на деца с увреждания, които доста поработихме с тях и се разбрахме и за времето, и за законите, и за промените. Влязоха в парламента, видяха, че в новия бюджет има за 150 милиона повече. С едно непремерено, обидно за тях изказване и по принцип обидно на Валери Симеонов ги върна на улицата. Просто действително ми е и мъчно и ме е яд. Защото действително положихме огромни усилия, социалния и финансовия министър. Толкова срещи се проведоха. Извиних се няколко пъти от негово име, но не е приятно. А защо трябва вие да се извинявате от негово име? Вие ли накарахте Валери Симеонов да се извини? Аз се надявам, че той е осъзнал. Надявам се, че го е осъзнал, че с това уж болни деца, то е видно, че са болни. И затова с толкова много пари в новия бюджет искаме да помогнем. Добре, но кресливи жени с уж болни кресливи деца. Вие ли го накарахте да се извини, господин Борисов? Имахме коалиционен съвет и всички колеги преценихме, след като и аз поднесох от него име извинение, че трябва да го направим. Значи той не е искал така да разбирам. Моля? Той не е искал така да разбирам. Той слезе го направи публично. Но след като вие го помолихте? Не само аз. Целият коалиционен съвет. Искрен ли беше според вас в извинението си Валери Симеонов? Според мен беше искрен, защото и той има човек с увреждания в семейството и знам колко тежко и колко трудно го понася. И затова му казах. Вкарахме се в тема, която се опитваме да решиме. Най-добрите решения са станали в последните години за тях. Това, което съм поел като ангажимент, се изпълнява и ще се изпълнява и занапред. Пак съжалявам и пак се извинявам. Какво да кажа друго? Ами, не знам, нещо трябва да кажете на майките на деца с увреждане. Това им казвам. Те обаче продължават с протестите си и не приемат вече извинения, господин Борисов. Как ще приберете майките на деца с увреждане заедно с техните деца от улицата, от протест? Не е в моите възможности да направя. Това означава ли, че оставката на Валери Симеонов не стои на дневен ред? Оставката на Валери Симеонов стои на дневен ред при Патриотичния фронт. И той много ясно го каза. Ако Каракачанов я поиска или Волен Сидеров заедно, аз имам коалиционно споразумение с Патриотичния фронт, с така наречените Обединени патриоти. И всяка една от партиите там има с помежду си такова споразумение, което ги държи заедно. Протестите не спират обаче. Обсъжда ли си в този момент оставката на Валери Симеонов? Не. Това означава, че на него се крепи кабинета, така ли да разбираме? Крепи се на всеки един от нас. Майките деца обаче ще продължат да протестират. Вие какво ще правите? Пак мога само да кажа, че съжалявам и съжалявам, че се вкарахме като кабинет в тази тема. След като толкова много усилия положих. Протестите обаче прераснаха от тези на майките на деца с увреждания към искане на оставка на целия кабинет, протести срещу високите цени на горивата. Вие изкушавате ли се, изкушихте ли се в някои от тези дни да хвърлите оставка? Правили сте го и преди? Правил съм го два пъти. Не веднъж, два пъти. Но сега, първо, самите адресати на протести. В момента с 20 стотинки или колко там са паднали цените на горивата. Това е пазар. Полагаме огромни усилия да намаляваме цените на горивата, но те не зависят от нас, зависи от пазара. Възможно ли цените на горивата да паднат рязко? Те падат в момента и ще продължат да падат. А заради протестите ли падат? Не заради протестите, заради това, че цената на петрола пада. Ако си всички имахме общото усещане, че те ще продължат да се дигат, ако нямаше тези протести, може би това ще се случи. Те са вързани и когато падаха,
нямаше пък протести в подкрепа, че падат цените на горивата. Точно обратно. Сега, когато почнаха да падат, се засилват протестите. Те ще продължат да падат. И затова толкова много съм говорил и въпреки, че се съобразихме и с добива на Shell газ, на шистовия газ, в генерал Тошева конвенционален газ да се добива. Тези държави, които добиват тези суровини, петрол и газ, те са богати държави и затова цените се регулират на практика от борсовите цени. Но в рамките на една седмица нещата се промениха. Както цената на петрола се качваше на международния пазар и това беше обяснението, да. Сега пък пада, защото... И цените падат. Не е толкова рязко. До сега не са се случвали толкова рязко. Казвате, държавата... Винаги така се случва. И аз, понеже помолих Томислав Дончев да ми направи една проверка, имаме някакво решение. И то е точно за да убедиме хората, че държавата в лицето на правителството няма нито повече възможности това да го направи, защото това означава да намаляваме акциза. При тези толкова много социални плащания това няма как да стане. И в същото време е редно, и може би да помолим КЗК в това отношение, да им разреши на компаниите, на Shell, на OMV, на Lukoil, на Ромпетрол, на Газпром, на всички тези, на ЕКО, които са на пазара, всеки ден да си публикува как си формират цените, за да може всеки един човек да може да го провери, както сметката за тока, да речем. Чухме през последните дни, обаче държавата нищо не може да направи. Ето вие сам казахте обаче акциза. Съмнения винаги има за картел между конкретните фирми, бензиностанции, доставчици и така нататък. Заплатите на хората, доходите на хората са нещото, което изкара още наши сънародници на улицата, защото направихме сравнение. Цената на бензина и на дизела е едно, но когато ти със своята заплата можеш да купиш конкретно количество тук в България, в други държави купуваш много повече. Заплатите не са ли големия проблем, господин Борисов? За това доходите, увеличаването на доходите в основата и на новия бюджет. 10% увеличение на заплатите. С над 500 милиона повече за общините. Увеличение на заплатите с 380 милиона на учителите. Над 5 милиарда повече в здравеопазване. С 150 милиона, казах, повече за хората с увреждания. С 20 милиона повече за култура. Мога да изброявам още много. За бюджета именно ще за говорим това след малко, но ето сам споменате. Това е бюджет. 150 милиона за хората с увреждания. Това са увеличение, за което говоря, на доходите. Сякаш всичко започна обаче и повлече крак след думите на Валери Симеонов, като протести на майките на деца с увреждания и след това другите протести, нагнетяване на напрежението. Нека да чуем какво каза само преди две седмици Корнелия Нинова. Той казва, ако искам оставката на Валери Симеонов, ще падне кабинета и ще падне правителството. Тоест, между това да подкрепи майките, болните деца, тяхното нещастие и да остане на власт, той избира да остане на власт. Това е големия цинизъм. По този начин той припознава думите на Валери Симеонов и застава на същата позиция. Другото, което прави впечатление, че отново погазва всякакви конституционни и демократични правила, твърдейки, че ако падне правителството и не е той, ще настъпи хаос в държавата, ако президента Радев направи служебен кабинет. Аз мисля, че по-голям хаос от това, в което се намира в момента страната, няма как да стане. Самия Борисов е направил най-големия хаос. Изказването е ужасяващо. Най-нормалното е Валери Симеонов да се оттегли. Ако не иска да го направи, още по-нормално е премиера да го оттегли. Ако не го направи, значи се припознава и той в неговите думи. Това означава, че целият кабинет трябва да подава оставка. Препознавате ли се в думите на Валери Симеонов и хвърли ли сте държавата в хаос, господин Борисов? За 10-ти път ще кажа. Извиних се от името и на правителството и на всички. Казах, че съжалявам. С кое да се припознае? Тя препознава ли се, че нейните депутати нарекоха народа дебили? Тя препознава ли се с това само преди 2 години? Мандата на ДПС какво направи? Сега се крият за Орешарски. В техния мандат какво стана? Във всяка една сфера се повишават доходи. Във всяка една сфера. И когато се постави така въпроса за бедността, а коя партия
подписа за Белене. И стоят два реактора за 3 милиарда похарчени пари. Коя партия върза електромерите на хората за ТЕЦ 1 и ТЕЦ 3 мариците? Коя партия? БСП. А в кой мандат падна КТБ и това струваше 3 милиарда и 700 милиона? Я ги съберете трите цифри, ще излезат близо 7 милиарда. Я тези 7 милиарда да ги разпределиме на хората, колко ще излезе? Това е било преди 2 години. Преди 2 години, заради същите тези приказки, отивах им казах, ето, заповядайте, направете правителство. А сега ще им кажете ли, заповядайте, направете правителство? Сега няма защо. Сега няма защо. Повтарям за хиляден път. Ако протестите продължат, възможни ли са предсрочни парламентарни избори? Протестите, се надявам, след като падат цените на горивата, да престанат. Аз уважавам демокрацията и протестите за начин и форма да изражиш своето мнение. Със сигурност много повече хора не харесват една управляваща партия от тези, които са опозиции. Така е в цял свят. Навсякъде е така. И факт е, че и другите не ги харесват толкова много, колкото им се иска да ги харесват. Но това е демокрацията и затова протестът е нещо демократично. Да, но затова пък хората излизат и казват, ние не сме доволни от заплатите, не сме доволни от живота си в България, от корупцията повсеместна. И, аз затова и са казвам, прави, нали така? Прави ли са според вас? И затова им казвам, че по време на това управление преди 2 години загубихме 7 милиарда, изброих ги къде. За Белене, за това, което платихме за централите, мариците и КТБ. От тогава до сега доходите непрекъснато се увеличават. И те с много по-бързи темпове ще продължат да се увеличават. Аз разбирам те да дават рецепта. Как ще ги увеличат? В Народното събрание обаче има игри на кворум. БСП казва, че няма да се регистрира в зала. ДПС също споменаха, че ще използват демократични методи за това да регулират властта. Възможна ли е друга конфигурация в Народното събрание и като управление включително? Без да се мине през избори, такова нещо. Ако вие хвърлите оставка, директно отивате на избори, така ли разбирате? Ако един от параметрите на държавата не беше добър, можеше да се говори за подобно. А нов кабинет с някои от другите участници в Народното събрание? Кабинет на малцинството ви предлагат? Имаме всякакви предложения, но не мисля, че трябва да се стига до там. Преди малко в студиото чухме последната социологическа статистика за това, че доверието към ГЕРБ пада през последните 6 месеца. И то с много проценти. А разликата между ГЕРБ и БСП се тупи. В полза на кой? Ами в полза на БСП, предполагам. ГЕРБ след като спара на долу. Първа политическа сила днес? ГЕРБ. Благодаря. 2 години управление с яростни атаки всеки ден от всякъде и за 2 години те не могат да ни стигнат. Примерно, ако вземете Гърция, опозицията води с 11% пред управляващите. Която и друга държава да вземе. Така че, нищо различно от това, което в момента хората са ни подредили преди 2 години, няма. Ама яростни атаки заради неща, може би, които и вие подавате като сигнали, не така? Яростна атака нямаше да има. Ето пак се връщаме към Валери Симеонов. Или заради други скандали, които избухват и са, може би, показно за това. Какво се случва в държавата, как се управлява държавата? Аз мисля, че дори Валери и патриотите и ние горчиво съжаляваме за това, което казвам. Това действително изкара, разбира се, има и платени, разбира се, че има и партийни намеси, но и много знаете хора... Знаете за партийна намеса в протестите? Те се виждат и в медиите. Не бих се вкарал в тази тема. Нормално, и това е нормално, опозицията да подкрепя протестите, защото те във всички случаи подлагат управлението на изпитания. Но именно с подобни изказвания за 2 години БСП не може да достигне това, за което да претендира за това, че може да се управлява. Добре, но ето казвате яростни атаки. Най-простият пример с търговския регистър. Проблемите, които бяха лятото там, бонусите, които се раздават сега. Тази сутрин в вестник сега прочетох за това, че са раздавани бонуси от 4800 лева. Правилно ли е на фона на 40 лева коледна добавка за пенсионерите? Как ви се струва на вас? Четете го във вестник. Разбира се, че не е морално.
И затова изпратих инспектората на Министерството на правосъдието да ги провери. Така че, като имаме решение, тече и прокурорската проверка, защо се срина регистъра. Има, те ще кажат, ние по закон имаме право да получим бонуса. Тогава трябва да променим закон. И като го променим закона, ще изпаднем след това в следващия разговор. Как да привлечем в държавната администрация можещи, работещи хора, защото ние се конкурираме тук с частния сектор. И виждате какви са разликите в заплатите. В един момент ние не можем да привлечем, а правим електронно управление, качваме електронни регистри. Там на IT специалистите и на хората, които разбират от тази материя, заплатите са в пъти по-високи. Как да привлечем специалисти? Само си представям как им звучи на хората 700 000 лева бонуси за търговски регистър, 40 лева на пенсионери, то с конкретни условия, там до 320 лева, нали така беше? Или пък хора, които чакат да им се отпуши пътя до червен брак с три запушени села. Добре, но ами, нека да един кажем, мост, един мост близо чакат хората половин милиард, близо половин милиард по наше време като управляващи сме дали за пенсионерите като коледни и великденски надбавки. Половин милиард. Не звучи ли по-добре? Така че нашия проблем, единствен проблем, е как да привлечеме добри специалисти, а ни трябват стотици във всичките тези сфери, където държавата се нуждае, за да облегчи съответно гражданите. И все пак статистиката на Националния статистически институт показва това, че в бюджетната сфера са като че ли по-високи заплатите и те дърпат и дори изпреварват тези в частния сектор. Не са. Точно обратно. Точно обратно. Срещнете, поканете работодателските организации, попитайте ги за... Вчера правихме темата, за това го използвам като повод. Така че... Продължава ли войната между институциите, господин Борисов, между вас и президента Румен Радев? Аз не знам ние с какво сме причинили тази фраза война между институции. От миналия петък до вчера за първи път президента няма ден да не е нападал правителство. До вчера. Включително и за конституционните съди. И аз не можах да разбера тук пък какво е политическата намеса, след като господин Семов моето правителство го предложи на времето за европейски адвокат, да представлява България. Само, че Европа го върна тогава. Не го хареса. Не знам поради каква причина. Знам, но искам да коментирам. Защо? Къде е политическата намеса? С какво ние нападнахме? Острата полемика между вас може да... Коя е острата полемика? Ами искате ли... Това е все едно сега някой да ти удря шамари и да кажа, те се бият. От миналия петък до вторник, всеки ден, той напада правителството. Нека да чуем какво каза президента миналия петък. Не, така ли или не? Да го чуем. Да чуем. Свободата на словото е спомен от миналото. Четвъртата власт абдикира от ролята си на коректив. Рухнаха професионалните стандарти в медиите, а с тях и доверието на гражданите в поднасената информация. Пропагандата задушава плурализма. Свободомислието се наказва. Възродиха се познатите механизми на партията държава. Демократичните институции атрофират. Решенията се вземат на тъмно, често еднолично. Лобизмът и корупцията пронизват цялата система на държавно управление и го правят арогантно, без страх от санкция. Законите се пишат все по-често в интерес на бизнес кръгове и лобита, а не на гражданите. Това пролича изгласуването на новия данък върху старите автомобили, който засяга огромното мнозинство от хората. Уважаеми депутати, българите притежават стари автомобили не защото са безотговорни към природата, а защото не могат да си позволят нови. Бедността на българите не е грях, за да я облагате с данък. Нека да коментираме тези няколко неща. Възроди се партията държава, решенията се вземат на тъмно и еднолично. Почнем от самото начало. Той нападна медиите. Той ви даде оценка. Атрофирани медии. Вие чувствате ли се атрофирани като медии? BTV. Аз лично не се чувствам атрофирал като медия, но... Той така почна... Много уважаемия президент. Говорим за медийната среда. BTV не е единствената медия в България. Не, то ясно го каза.
ясно каза. Коя е медийната среда? Вие не цитирате вестник Сега или сутринта не пуснахте карикатурата. Има коя е медийната среда? Кое е атрофирало в медийната среда? Слаби са журналистите, ма ние нямаме как да ви обучаваме ли ние? Тук въпросът не е дали държавата са слаби или лице? Силни, в каква не, сега посока коментираме, могат да работят, дали работят с добра среда. Ти не спориш с мен. Ти трябва да спориш с президента. Той ви даде оценката. Оценка дава обаче Евродоклада. И там слага петно за влошената медийна среда. Е, това е въпрос към мен, ли? Имам вестник, телевизия, медия ли имам? Въпрос е към вас. И вие трябва да излезете и да отговорите. Кое ви пречи? Ако ние по някакъв начин сме ви повлияли, кажете, правителството Борисов, той ни пречи. Или той ми диктува, аз или той да в слушалката ми казва. Име. Добре, говорете си вие медиите. Първата на тема на изказването на президента не е към нас. Тя е към медиите, към медийната среда. Имате си представителни органи, съберете се, посочете. И ни поканете дори. И кажете, според нас, причините се състоят в този, този, този или в този, този, този процес. Не ни вкарвайте нас да се обяснявам аз заради медиите, защото това не е... Евродоклада обаче го посочи и вие коментирахте посочи, вчера. Посочи, че критикуват хора от съдебната система. Цитирам вас от вчера. Някой олигарх се е създал медия, за да защитава това, което е откраднал. Аз съм участвал в публични срещи на най-опозиционните медии. Сега, да, кой олигарха, когато визирате? Олигарх си, казвам. Добре, олигарх си. Да. Олигарх казвате, но ето олигарха се е създал медия, очаква да не го пипаме за това, което сте е взел. Говоря за всички, които имат участие в медиите. Може би говорите за някой конкретно, за конкретен човек, фигура. Кажете. Аз съм участвал, когато са ме поканили всички. А тези, които са публично са говорили, че ме подкрепят, не съм участвал. Но говорите за опозиционни медии. Това означава ли, че има проправителствени медии? Не, няма. Казвам, че има под опозиционни, в случая, който съм имал преди, които всеки ден, и нито веднъж всеки ден ни окарикатуряват, всеки ден пишат срещу правителството и нито един ред добър в рамките на цяла година. Е, не може да не сме направили нещо добро за една година. Толкова с по темата искам да коментирам това, което ме попитаха. Темите медии в случая и това, което казва президента, според мен е вашите асоциации трябва да излезат, да съберат и да видят откъде и защо е останал президента с това впечатление. Първо. Партията държава е неговата партия. Десетилетия, над 100 и колко години, БСП се я има. БКП, БСП, конгреси 45 и 6 или са там, не ги броя. Партията държава е неговата партия, която го издигна за президент. ГЕРБ е от 10 години. Коя партия държава? Се връщате ли някакви момент. Стари механизми не. На партията държава? Начин кои са който, старите механизми? Начинът по който се ръководи всичко, затова, че решенията се вземат еднолично. Че два пъти отивам, казвам, заповядайте, демокрацията ми е най-мила, ето ви управлението, отидете да управлявате. Коя партия, коя държава? Кой дур би го направил? Да отиде и да каже, заповядайте. Само да е мир, само да е демокрация. Коя партия, коя държава? И в същото време, точно това ме подведе. Затова и казах на нашите кметове, които са на почти всички големи градове. Идете, срещнете се, обяснете за този данък. Вие го искате, не аз. Най-лесно ми е, спираме с този данък и правиме България гробище на старите автомобили на Европа. Данъка за старите автомобили, случай, който засегна президента. Идете, говорете с президента. Да чуеме, да кажеме, да обясниме. Ако най-ми е лесно да го върна. Момент. Второ, с какво впечатление? В същото време. Живеем ли в най-бедната държава в Европейския съюз? Ма как няма да живеем в най-бедната държава, като 7 милиарда сме разпръснали само за управлението на БСП преди 2 години? Как няма да сме най-бедната? От в рамките на тези 2 години доходите непрекъснато се вдигат. Във всяка сфера. Абсолютно във всяка сфера. И пак се оставаме някъде назад в класациите, господин Борисов. Защо сме тръгнали от под водата? Я да видим 90-та година, когато другите държави правиха приватизации, правиха заводите си, ги преструктурираха. При нас всичко се наряза на скраб. 90-та до 2000-та година. Кой управляваше тогава? Партията държава ГЕРБ? Извинявам се. Визията за България. Какво общо има президентската институция с визията на България на БСП? Какво общо има? Само, че той приема Корнелия Нинова, тя излиза и казва президента много хареса.
някои визи. В същото време, господин Радев казва, ние сме в края, президентската институция е в края на законотворчеството. А визията за България е една глупост, която още не е и в началото на историята. В началото на процеса не са. И в същото време не иска да се срещне с представители на кметовете, с представител, шефа на комисията бюджетната, с финансовия министър. Казва, не, няма работа. Това да стървяваме между вас, дамата или между... Ма не, ето, аз давам пример. С кое от моите думи вие виждате, че съм обявил война или вода война? Коя? Кажете ми да се поправя. Кое от казаното от мене е нападение срещу президента? Като връщате лентата назад, кое го е провокирало в началото да ви критикува? Той има ли право като президент, според вас, да ви критикува за това, което се случва в държавата? Критикува колкото иска. В правото си е и да го прави. Но не може, когато говори за партия, държава, да не спомене и БСП. Не може, когато говори за бедността, да не каже, че сто и колко години или 50 години управление на БСП, да не би да сме били по-богати. Какви коли карахме ние по време на управлението на БСП? Москвич, Лада. И се чакаше 12 години, за да си купиш. Ако беше партиец от партията държава, можеше да си купиш без ред. Нека да коментира всеко едно управление. И да коментираме това, което искат хората. Хората искат повече пари, за... казваме за най-бедната държава. И това правиме. Двойно увеличение на учителите на заплатите. Хората, 10% на полицаи, военни, в затворите, аз нагалено ги наричам тъмничарите, нали, които са на съдебна охрана. На всички. Това е един аспект. Другият е корупцията. Усещането за всеобща корупция, господин Борисов, отбелязано е в доклада. Няма нито един политик, високо поставен, осъден за корупция в България. Истински се надявам и съдебната система да доведе до край процесите, които и срещу олигарси, и срещу изпълнителна власт се водят, и срещу кметове до край. Истински се надявам. Само с надеждата ли ще си останем? Така излиза. Съдебната система е независима. И дори намек не мога да направя в тази тема. Споменахте олигарсите. Акция олигарх. Много, няма акция олигарх. Много активни просто... действия от страна на прокуратурата през последните дни. Къде са арабаджиеви? Кога Баневи и Митю? Бъдете сигурни, че ми Баневи, мисля, че ги задържаха. Ще задържат и другите. Франция ги търсят. Има си ред, който ще ги задържат. Процесите си върват. Просто по някои теми трябва години, за да може да се установят всичките тези механизми, които да бъдат обвинени в престъпление. Не, кога стана ясно, че тези хора вършат нещо нередно, защото по време на Европредседателството високите гости бяха в техните хотели, нали? И тези хотели само имаме. Тези хотели само имаме. Къде да ги настаниме по време на Европредседателството? Всичко беше препълнено. Имаме 3-4 да са големи хотела. Те не стигат само за 5 от делегации. Баневи, Митю, очите ще бъдат ли изправени пред българския съд? Категорично. Категорично. Те обаче казват, семейство Баневи, че акцията е лично срещу тях. Вие отколко време ги познавате? Отколко време се реже този завод на скрап? Според вас. И защо сега? Когато преди 2 или колко години бях в Полимери, защото един от резервуарите, знаете, че беше толкова опасен, беше спукан. Миналото лято бяхте. Миналото лято. Че може да отрови Варна. И колко милиона даде държавата? 12 милиона. А трябва ли да ги дава? Защо ги дава? Защо? Къде да оставим контрол? А къде е бил контрол до този момент? Еми, питайте партията държава преди нас. Ама и вие бяхте все пак два мандата. И те за това са арестувани. И те за това са арестувани. Съмнявахте ли се във важно? Не случайно. Всичко това, за което казваме, по-високи доходи, повече пари във всичките сфери, идват от битката с контрабандата и корупцията. Оттам идват парите. Те не идват от друго място. От 34% при партията държава контрабанда на цигари, сега е под 5%. Добре. Не заслужаваме ли, когато президента Радев ни дава само негативни оценки, да каже да. Но, примерно, ето тук, това правителство по-добре се е справило от моята пара. А как преминава битката с контрабандата? Защото не за първи път се хвалите с нея, но не за първи път критиките са, че има битка с контрабандата, а няма осъдени за контрабанда. Защото контрабандата е тема, особено в цигари, горива, алкохол и не случайно, когато
видяхме, че в алкохола има проблем, започнаха и тези масирани проверки, следствие задържане и съдебни процеси в момента в, и тези, които ги произвеждат. Защото превенцията кара контрабандистите да не внасят. Ако внесе цигари, ще го хванем. Ако внесе алкохол, ще го хванем. Захарни изделия, ще го хванем. Меса, ако внесе, ще го хванем. Горива, ако внесе, ще го хванем. И те затова спират. Контрабандата, която е минала през десетилетията, и си спомняте, че Crown Angels, ние наехме по време на управлението на царя, най-голямата английска компания, която им управлява митниците. И тя затъна в България. И ние решихме сега да се справим сами. Мисля, че с прокурорите, с БОПа, с приходните агенции. Да, БСП, включително и десните, които не са в управлението, казват 10 милиарда се губят някъде от контрабанда в държавата. Напротив. Къде се губят? От кое? И те, ако са ги губили, защо не ги направиха? Акциите срещу тези хора, които видяхме последните дни и месеци, и олигарсите, казахте производителите на алкохол, набелязани ли са конкретни хора или се действа към всички с един начин? Действа се към всички. Действа се към всички. Чадър, някога разпъван ли е на тези хора през годините, в които и вие сте били в управлението? По наше време не. Просто грешката, защото аз винаги признавам и своите грешки. И затова считам, че и президента, за да бъде обединител, да може да има правото да критикува всички, трябва да критикува и другите. Не може да критикува само нас. Нашата грешка на времето беше, че аз не можах да наложа волята си на вътрешния и финансов министър да обединиме всички системи. На контраразузнаването, на данъчните, на митниците. Всеки си имаше свои агенти, падаше си агентите. Да не се връщам толкова назад. В момента, в който обединихме масивите и не случайно, и Тимерманс го каза, битката с контрабандата в България е за пример. И Европа даде оценка за тази битка. Споменавате отново няколко пъти президента, колко често се виждате и колко често се чувате с него. И ще продължаваме. В тази сфера няма да се огънем изобщо. Защото точно увеличението на доходите, забогатяването на народа, идва от всяка капчица, която трябва да се спре, да не капе извън държавния бюджет. Забогатяването на народа, казвате, но капчица по капчица, 40 лева за пенсионерите, актуализацията на заплатите... Не са 40 лева, 51 милиона са. 51 милиона на доплатците. Общо половин милиард до сега. Дайте така. Добре, но знаете ли какво отекло в нашето управление? На мен ще ми дадат 40 лева, депутатите са си дигнали заплатите с 90 по закон, защото така трябва да се актуализира. На президента става 11 000 лева. Вашата колко? С 4 000 лева повече от моите. Вие казвате на депутата с 90 лева, така. А на президента 11 000 лева. Значи вашата е 7. Как звучи 11 000 лева с 90 лева? Моята става 7 000 лева с над 30 години трудов стаж, иначе е 5 000 нещо. Сиромахомилството не е нещо, за което не призоваваме. Ето виждате ли как звучи, но прочита от едната или от другата страна. Добре ли звучи? Добре ли звучи? Ема вие... Бедността не е грях, когато взимаш 11 000 лева. Не. Заслужава да ги взима. Ако държавния глава не взима, кой да ги взима? А хората не заслужават. И те заслужават. Но за това хората трябва да разберат. Ако сега счупа държавата това, което ние видно увеличение навсякъде, то ще продължи, ще се мултиплицира и до година ще стане още повече. Ако се върнем пак назад, само преди две години, да си спомнят хората, 3 милиарда и 700 заката беше, го повторя за втори път. Платихме двата руски реактора, които сега не знаем какво да ги правим. А са похарчени над 3 милиарда. 3 милиарда, айде да ги дадем за пенсии, да видят, няма ще са по 40. Ще са по 140 лева. Има ли разлика? Споменахте и Белене, там не се ли тупа отново топката? Една година ще чакаме инвеститори, пак загробваме някакво оборудване. Да, какво да ги направим? Защото то стои сега пак, ще на дъждеря. Какво да ги направим? Тогава не са ли прогнозирали, че ако са руски реактори, а ние сме в НАТО, в Европейския съюз, това би могло да е проблем. Чисто геостратегически, политически и така нататък. Диверсификация и всичко останало. Те не са ли знаели тогава? Що са ги напазарували? И ние ги платихме. На актуалните скандали. Купуването на българско гражданство, арестите в Държавната агенция за българско гражданство. 20 арестувани с постоянни мярки.
нека купуват пак. Кой ще е новия шеф на тази агенция? 20 души арестувани да идат да купуват пак. А да видим накрая какво ще стане. Те 20 арестувани, да видим накрая след... От нас зависи да ги арестувам. След съдебните решения. От там отива в съда. И какво пак ще ги пуснат? Надявам се, че не. Това е работа на съда. Няма се намеса шефа, там, ако... Шефа Петър Харалампев е номинация на Красимир Каракачанов. Пак ли той ще предложи номинация човекът? На Патриотичния фронт. Добре, пак ли той ще предложи човекът, който да е шеф на тази агенция? Завчера говорихме. Обединените патриоти, това е в тяхната квота, да помислят. Мисля, че ще предложат добра кандидатура. Затова временно съм оставил до сегашния заместник директор да изпълнява длъжността. Имаше директни обвинения на бивши служители на Правосъдното министерство и дирекция Българско гражданство за това, че ВМРО директно се финансира от подобна продажба на Българско гражданство. Това, ако е така, вицепремиера по сигурността Каракачанов, знайки за операцията, щеше да опита да потули. Само, че няма потули. И 20 души са в арест. А кой от тримата в малката коалиция, като партньор, имате най-голямо доверие? С вице-премиерите работя, защото деца вика сме всеки ден заедно. На Волен Сидеров и на Цветанов вярвам, че държат парламентарните групи в парламент. И кой ви е най-близък до сърцето от тримата в Обединените патриоти? Ние сме много различни. И надали в друга конфигурация или при... Въобще щяхме деца вика и да събереме кафе да пием. Но така ни подари живота и така трябва да се... Много странно подреда, наистина. Някои бивши приятели, други бивши... Това направиха българските избиратели. Няма по-висше в демокрацията от възможността на хората да избират. И затова така е конструирана. Явяваме се на избори, правиш си политическа партия, явяваш се какво ти отреди народа. Това е. Как преглъщате думите, които сте чували в миналото от страна дори на Волен Сидеров? Тези, които Валери Симеонов казва. Те ли са най... Аз вярвам, че и те съжаляват, че се ги казвам. Затова аз много си песта думи. И вие виждате, аз не си позволих нито една квалификация към президента Радев. Нито една. С голямо уважение, с голям респект, но просто прави впечатление от всяко едно изказване, че визира само ГЕРБ, а забравя за... Питам за преглъщането, защото с Волен Сидеров се и съдихте включително. Съдихме се и така го осъдих, че като платих разходите, бях 3000 лева на минус. Спечелих делото, платих разходите с 3000 лева. От заплатата ли си ги платих? Еми да, загубих. Загубих пари, спечелих делото. Голяма полза. Ще издържите ли 4 годишния мандат заедно с Обединени патриоти? Аз мисля, че... Всеки ден трябва да убеждаваме хората, че това, което се опитваме да правим и правиме, е за тяхно добро. Оплашихте ли се от тези протести, господин Борисов? Този път нещо няма причина. Ами то понякога, когато няма причина, е по-страшно. Еми по-страшно е. Не знам дали е по-страшно. Също. Ами защото излиза някой и казва, ме ми е писнал от всичко. И на мен има дни, кои ми е писнал от всичко. Не мислиш, че е лесно от 8 часа BTV? От всичко в управлението. Винаги имало и анархисти, които искат от улицата да се управлява на държава. Но тя има няколко типа управление. Президентска република, парламентарна демокрация. Щяхте да кажете, че ви е писано да ви критикуват, така ли? Не, как? Писано и на мен. Ето, примерно, днешния ден само мога да го подреда. Един час BTV, свръхнапрежение. От тук среща с премиера на Черна гора. 9:30, откриване на конференция за стартиращите предприятия с премиера на Сърбия и премиера на Македония и Черна гора. След това Френско посолство, двустранни срещи с Зоран Заев и другите колеги и вечерта икономически форум в Солун с Ципрес. За футбол ще има ли време? За футбол има ли време? Това е днес. И ако остане един час за футбол, ще просто иначе откача. Значи това е място, където избивате енергията, негативната, така ли? Естествено. Или натрупаното напрежение. Естествено. Аз не обядвам, всички знаят, не закусвам и използвам времето, обедната почивка или... Не виждам да е лошо това. Споменахме темата за продажбата на българско гражданство. Това нещо се е случило с години. България много губи от имиджа си, особено пък пред братята македонци, казахте Зоран Заев. Съгласен ли сте с новото име на Македония? Ами,
Единственото, което според мен е добро за България, това е Македония да влезе в Европейски съюз и НАТО. И нашия съсед да е сигурен. И затова максимално помага. Спря ли обаче антибългарското говорене в Македония? Изпълнява ли Македония ангажиментите си към България? Надявам така се, че ние да не се окажем с ограбена история накрая, господин Борисов. Никой не може да ни ограби история. България е толкова силна. Аз лично се съмнявам. Дето се вика, на Балканите има толкова история, че държавите не стигат за нея. За мен е важно Македония да влезе в НАТО и Европейски съюз. За да това ще стане ли с компромис от наша страна, свързан с историята ни? Какъв е компромис? За кое? Ами, с нещо да се съгласим, че не е българско или че е общо, че се отказва. За да влезат в Европейския съюз, освен договора за добросъседство, трябва да минат, знаете ли колко процедури? Не виждам с какво могат да ограбят българската история. А ако се опитат или се явят такива настроения, те ще срещнат много тежък отпор. Две други теми. Пакта за миграция на ООН направили отново ГЕРБ крачка назад в това. Защо крачка назад? Ами защото уж нямаше да го подкрепяме. Сега май го замразяваме и ще сме в изчеквателна позиция. Защо? Вие кажете. Приемаме или не приемаме този пакт? Трябва ли той да мине през Народното събрание? Вчера, доколкото знам, имало комисия в Народното събрание, го е гледал. Доколкото знам, в Европа са го приели съответно европейски социалисти. Ние на коалиционния съвет завчера решихме да не подкрепяме пакта за миграция, защото в тази обстановка знаеме какво ще се говори. Искат нелегалните да ги направят мигранти, легални и така нататък. Затова решихме да не го подкрепим. Категорично. В същото време, понеже говорите и хората също трябва да го чуят, България е единствената държава, която успя да се справи с миграционния поток. Единствената в Европа. И то благодарение на нейните служби, на нейните граничари, на нейните военни, които са там, и на волята, която правителството има, и двустранното ни споразумение с Турция. Добре, връщам ви към началото на разговора. Няма да правите нов кабинет в този мандат. Така, не, така разбирам. Не виждам, ще има ли обаче рукади в кабинета? Някой министър, от когото не сте доволен? Ще има, разбира се. Просто сега не е момента да правя рукади. Кой е на дуспата? Няма на дуспата. Всеки, който няма... Вие видяхте, разбирахте с... Валери Симеонов не е, нали? Той не е на дуспата и не е всеки. Валери Симеонов е председател на партия в коалиционния съвет. Валери Симеонов не е само вице-премьер. Ако Валери Симеонов беше само вице-премьер, а не беше и председател на Национална фронт за спасение на България, аз щях да бъда неотстъпчив за неговата оставка. Ако някой друг представител на неговата партия го замени дори, но да се отпуши напрежението. Това е работа на Обединени патриоти. Ние имаме като група подписане с тях. Е, обаче носа отговорност и за този човек. Носа, както и за всичко останало. А за кое не носа отговорност? За кое не носа отговорност? Аз и като съм опозиция, пак се оказа, че трябва аз да носа отговорност. На карикатурите харесвате ли се вече? Искам да им отговарям с шеги и аз. Ами, отговорете им. Ето, искате ли да ви покажа една от този ден? Снишаване пише тук, заради протестите. Има ли го от ваша страна или не? С кое да се снишаваме? С това, че дигаме доходите, с това, че ремонтираме училищата, че това, че са стотици повече детски градини, зали, спортни. Ама ядосвате ли се, когато ги виждате? Така... Личен въпрос по-скоро. Не, аз ако съм се ядосвал до сада, това са много-много години. Защото казахте, че в Западна Европа премиерите и президентите по един-два пъти в годината ги проверете, гисували, ще видите, че е така. Всеки ден, да. Да, но пък съм доволен, това тези хора взимат големи заплати. А това може да ви ласкае дори. И, значи, лоша реклама няма, да продължават. Виждаме много снимки отново в кабинета ви. Коя е последната, която е тук на полиците? От Обединените арабски емирства и Египет. И мисля, че там България позиционирана вече навсякъде света. И само преди колко, 2-3 седмици и Катя Захариева беше в Штатите, и ние с държавния секретар Помпео, когато говорихме, България стои много добре. И самия европейски доклад. Вие представете ли си, ако не беше толкова добър европейския доклад, какъв разговор днеска с вас щяхме да водим? Представете ли си? Много иска да ви питам за GP Group. Как така казах? Вчера има две обвинения, доколкото знам. Ако нямаше проверка от страна на прокуратурата и сигнал подарен от Томислав Дончев след разследването на Било, някой щеше ли да знае за това, че има злоупотреби и пране на пари? Вие отговорихте на въпроса.
Правителството си е свършило задачата. Свършило си е работа. Другия ми заместник, Томислав Дончев, го е направил. След журналистическо разследване обаче? Заедно с нас. Заедно с нас. И те затова и вашите колеги от Биво една дума не са казали срещу мен. Защото пратиха имейл в 22-23 часа да ме уведомят. И още през нощта разпоредих проверки. Казахте, че бонусите в търговския регистър, пак връщам се, нещо според вас нередно. Ако проверката се окаже, че всичко е точно... Според мен трябва да променим закон от 2012 година и да се отрегулират тези въпроси. Но... А закона за бонусите на депутатите бихте ли променили? За актуализацията на техните заплати? Завчера говорих, Цветанов. Това е редко популистски ход. Пак казвам, за тях е 90 лева, но тук не е само президентската, не е само правителството, не е само парламента, това е и съдебната система. Ние сме готови да го правили сме го, ще го направим. Въпрос е... Да. Имаме си традиционен въпрос доклада... на финала. Добре, а за доклада нищо ли? Как? Толкова ли е добър доклада, че една дума няма ме питаш? Казахме, вие казахте какво за доклада, казах? Че сте доволен за доклада. Какво казахме? Нищо. Каква оценка ни писа Европа за доклада, кажете? Добре. Кажете? Няма да... Просто истински се радвам, че е толкова добър. Иначе просто щяхте да не разпънете с този доклад, както много пъти сте го правили. Колко ни писа Европа, но... кажете? Аз само искам да се възползвам, че от шпицен кандидата на европейските социалисти, господин Тимерманс, и аз мисля, че той има и голям шанс след време да стане и на Европейската комисия председател. Получихме толкова добър доклад. Той просто отговори на много въпроси. И мога само да уверя колегите в Европа, че в следващите месеци така ще работим, че да падне и целият механизъм. Убеден съм. Убеден съм, че вече и след този доклад и с колегите Холандия ще разговаряме. Те чакаха добър доклад. Мисля, че сега го имат. И по въздух и вода България ще влезе в Шенген. За суша то няма и смисъл, защото не всякъде направиха пак граници. Така че, но остана време за доста работи да поговорим, но някои теми се върнахме по 3-4 пъти. Мисля, че казах много други важни неща за хората, нещо, което тях ги вълнува. Вие споменахте за доходите, достоен живот в България. Точно това правим. И до кога те ще Точно продължават да се чувстват. За да имат метро, което не са имали, за да имат магистрали, за да имат по-високи доходи, го казах, по 10%, за да настигнем другите страни. Мисля, че имахме достатъчно време да кажете много неща. Бойко Борисов ексклузивно пред тази сутрин в ефира на BTV. Останете с нас.